О, Снежи, много сте хубави килчетата. Дай едно кило. Все по-често ме питат защо избират хората като подарък инвестиционно злато вместо бижута. Причината е проста. Това е едновременно елегантен и финансово разумен избор. Първо, инвестиционното злато е луксозен подарък, при който плащате единствено за реалната стойност на златото. Популярните килчета и монетите съдържат 99,9% чисто злато или 24 карата и нямат допълнителна надценка за дизайн, марка или изработка. За разлика от бижутата, при които често плащате повече за естетика, отколкото за самото злато. Второ, това е траен и стойностно устойчив подарък. За последните 10 години цената на златото приблизително се е покачила с 250%, а средногодишният ръст е около 10%. И най-важното, инвестиционното злато е глобално ликвидно. Може да бъде превърнато в парични средства от почти всяка точка на света по всяко време. Заповядайте в Aurodom с Gold Point.